здравейте на 12 януари с Култура БГ. Това е ден, който във българската култура е свързан с или известен като денят преди 13 януари, когато отбелязваме деня на българското кино. По традиция предстоят и редица събития, организирани от Националния филмов център, за които ще ни разкаже Петър Тодоров заедно с Христо Христодов. Добре дошли! Добър ден! След малко ще изнесем хоругвата, за да разкажете какво предстои в празнуването на българското кино и какви са поводите за празнуване, разбира се, защото ние така, като българи и патриоти, трябва да знаем всичко какво се случва с киното ни. Ето още едно заглавие от българското кино. Отмъстителката, филм за драматичната съдба на Барам Бунева, тръгва по кината. В студиото очакваме режисьорката Ралица Димитрова с сценариста Тони Николов. Пак кино, рубрика Кино Афиш имаме. Петък е, посветили сме на филми и по-оригинални сценарии, които предстоят да излязат през 2024 година. Бабе Иванов и Димитър Дринов традиционно ще ни разкажат за това, доколко са останали оригинални сценарии, но сега да видим и какво ни е приготвил Александър Гюзелев. Здравей, Шани! Здравей, Дими, и малко театър между всички тези теми, свързани с кино. Намираме се в театър 199. Тук започна седмицата ни, тук ще завърши, защото има още една премиера в театъра. Списък на всички страхотни неща, така се казва спектакълът, който ще има премиера тази вечер. Всъщност премиерно заглавие за театър 199. Иначе спектакълът има малко по-дълга история, за която ще поговорим след маничко. Но моноспектакъл на Милко Йовчев, а ние ще се срещнем с режисьорката Боряна Йовчева. Не е съвпадение на фамилиите, те са семейство. Освен това, тя в този студ дойде тук с най-малкото си дете, което още бебенце. Много е сладко. Но него няма да го показваме в кадър. Така че предстои да си поговорим за този, струва ми се, доста интересен текст на двама британски автори. Благодаря ти, Шани. И така, 13 януари. Колко години станаха, господин Тодоров? 109. 109 години, да. Се навършват утре от 1915 година. Когато е първата прожекция. И така е, с указ на Министерски съвет е обявен деня за празник на българското кино за всички, които се занимават с него, разбира се. Разбира се. Ние празнуваме въпреки всичките препятствия, които всички заедно се опитваме да преодолеем в името на едно по-добро бъдеще. Точно така. 24-та година, която току-що започна, смятам, че ще даде отговор на много въпроси, които бяха поставени в изминалите две години след пандемията. Така че трябва с оптимизъм да я посрещнем и да вървим напред, защото киното е най-бързо развиваща индустрия в света и тя не чака никой да си реши проблемите, за да продължава напред. Тъй като е празник, аз няма да така се заравям в наистина сериозните проблеми, които има в момента в българското кино. Те са свързани с най-вече личностни особени характеропатии, но в крайна сметка заради тях има много блокажи, има много проблеми, които пречат това кино наистина българско, национално, всякакво да се развива. Въпреки това, това беше и годината пък на един от най-големите успехи в много време. Има ги тия парадокси при нас. Точно така. Миналата година беше доста успешна в международен план. Знаете за филма на Стефан Командарев «Русите на блага», който спечели голямата награда в Карло Вивари и в Рим. Също наградите на Елис Корчева персонално и на самия Стефан Командарев в Гоа, Индия. Това, което беше важно да се отбележи, че направихме една много достойна кампания за българско предложение за Оскар. Това също е вярно. Всички така авторитетни издания бяхме поставени в краткия лист на селектираните проекти от целия свят. За съжаление, накрая не успяхме да влезем, но смятам, че един добър опит и ако всяка година държавата заедно с всички институции, които са намесени като Министерство на културата, Фонд култура, Националния филмов център, обединяват усилия и правят такава кампания за всеки български кандидат, успеха рано или късно ще дойде. Да не бъде просто изключение, това е нещото, за което силно се надявам. Всички се надяваме наистина и да настъпи една лелеяна нормализация, която наистина считам за ключово важно. Христо, как ще посрещнем тази годишнина 109-та? Да, за поредна година Националния филмов център събира арт-кината и в София, и в Пловдив, и във Варна. Пловдив, това е Лъки дом на киното, във Варна фестивалния комплекс, в София това са Дома на киното, Кино Одеон, Геосем Евросинема и Кино Влайкова, които показват програма, всички филми с ход свободен. Така, най-важното заглавие е Кино Екстремисти на Боя Харизанова. Утре вечер от 19 часа в Дома на киното и в Кино Одеон малко преди това ще бъде показан филма, както и в Геосем и Евросинема. Един филм, който ни връща към пионерите на българското кино още от началото на миналия век.
имена като Васил Гендов, Жана Гендова и още ред филми като България на Галант, Бай Ганю, Мене ме майко, Змей Люби и така нататък. Архивен материал изключителен. Не случайно филма за наградата на Българската национална филмотека на фестивала Златен Ритон преди няколко седмици в Пловдив. Филм, който всъщност разказва подробности, които много малко от нас знаят адекватно. Тъй като знаем и литература, и кино не говоря толкова много за това. И вярвам, че който иска да се образова на тема българско кино, е добре да гледа филма. Иначе моето лично така предпочитание към филма Тихо в снега на един млад режисьор Стефан Ганов, продуциран от неговата майка Екатерина Войнова. Една приказка за така граница между живота и смъртта, една среща между майка и син, една раздяла. Не искам да казвам повече, тъй като филма сам говори за себе си. Златна роза през 2023. Но аз имах така щастие да бъда в късометражното жури на Златна роза тази година и заедно с Мариана Христова и Тони Милчева избрахме този филм да вземе голямата награда Златна роза. Това никак не е случайно. Стефан Ганов е, макар че живее в Германия, според мен е един от много интересните гласове на българското кино и тепърва ще чуваме за него. И последният филм Следа на Спарух Петров, една анимация, рисувана с химикалка. Много любопитна среща на един човек с неговите страхове. Най-вече с това, че жена му забременява. Нещо, което така, разбира се, не е показано по битов начин, напротив, с много въображение, както може да очакваме от Компот Колектив и Аспарух Петров. Чудесни, разбира се, да. Целият Компот Колектив. Всички видове кино сме се опитали да уфанем, игрално, документално, анимационно, така че хората ще могат да видят последните достижения на български автори. Това е една сериозна програма, която всеки в крайна сметка може и да провери в програмата на самите кина, да, които вие изброихте. Но това е наистина, както се казва, един достоен преглед на българското кино в момента, в сравнително най-актуалният му вид. Точно така. Ами една индикация е, че всъщност от всички тези филми и видове кино се прави. Освен това, те са, бих казал, и зрителски, и достъпни. Така, поглеждайки към изминалата година, може да ни направи впечатление, че има много филми, има много разнообразни филми. И като жанрове, и като ниво на масовост. Хубави филми има ли? Има хубави филми. Въпрос, въпрос на вкус. Въпрос на вкус, разбира се. Според мен за всеки вкус има по нещо. Така ми се струва, че през последната година. Сега искаше ми се отдева да довържа мисълта на Петър, че Уроците на Блага наистина имаше огромен международен успех. Но ако погледнем хубав филм, хубавото лошо, как да кажеш. Но ако погледнем към българския му бокс офис, това не е толкова така впечатляващо. Защо, питам се аз, любопитство ли липсва или какво? И така, обръщайки се към вашите зрители и наши зрители, съответно на българското кино, казвам, хора, гледайте, проявете любопитство, толкова много се говори за този филм, а бокс офиса му на практика не отговаря на тая масовост, която беше подходена в кампанията. Другото, което може да се извади като извод за изминалите две години, е, че разпространяваме между 25 и 28 филма годишно, което означава, че през седмица на екрана има български филм. Тоест, наистина, както и Христо отбеляза, всеки може да намери нещо за себе си, за своя вкус, за своите предпочитания. Така че, наистина, хората трябва да гледат българско кино, за да видят, че има и много добри неща. Те и гледат понякога. Сега това защо е в бокс офиса. Тук е наистина една много философска, но и социална така анализ трябва да направим на нашето общество за загубените връзки на българското общество с киното, за поколенията, които идват, които имат определени търсени изисквания. Много е важно, разбира се, и разпространителската кампания на един филм, защото то, макар че на първо място е изкуство, киното все пак е индустрия, т.е. трябва да се обръща внимание на всяка една верига от разпространението на един филм. Аз смятам, че българското кино все повече намаляват продуцентите, които неглижират този сегмент. Все повече се интересуват до
какви хора достига техния филм. Аз дълбоко съм убеден, че няма режисьор, който не иска неговия филм да стигне до колкото се може повече зрители, но то е въпрос на неуморна работа. Сменят се и там тенденции в самото разпространение, защото COVID-а наложи нови правила за разпространението на един филм. Необходимо е да се полагат повече усилия, както в разпространителите, така и в киносалоните, за да предизвикват зрителите да влизат на филми. Но забелязва се така положителна тенденция, че все по-малко продуценти неглижират този сегмент на индустрията. Тънка е границата, както ние всички знаем, между качествения филм, разбираемостта от публиката. Тук е той разговор, той продължава и в киносредите. Нали? Това е една от големите драми, няма кого да се лъжим. Все пак може да кажем и за добрите примери. Например, филма Васил. Един испански филм, българска копродукция. Аз там лично не очаквах този невероятен успех, който филма постигна. Разбира се, и заради Иван Бърнев, и заради българските копродуценти Мина Милева и Весела Казакова, и целият екип около тях. Но всъщност това беше филм, който постигна много повече, отколкото очаквахме, въпреки че кампанията така беше... Говорите като международни успехи или като зрители? Отново съм на темата зрители. Смятам, че тя е наистина, наистина много важна, защото ще ми се да има повече любопитство. Миналата година водих един въркшоп на тема маркетинг в киното и подготвяйки се за него, отново си припомних, че, както и ти знаеш, Опенхаймер има над 200 000 зрители в кината в България. Тоест, очевидно, това са ни хора, които търсят едно, да кажем, интелектуално кино. Едно кино, което в рамките на 3 часа може да седнеш в киносалона и да се насладиш. Тоест, има ги тия над 200 000 човека, които се вълнуват от добро кино и са склонни да отидат да заплатят за това. Та време е да ги поканим да гледат и български филми. Надявам се и добра комедия, в която хора като теб имат опит. Надявам разбира се, това да се случи. Разбира се, това е въпрос и да се оцени от комисията в Национален филмов център, че това е една беля. Имаме така проблем с комедиите, наистина. Ами има проблем, защото много трудно минават. Така е. Защото така търсят се фестивални повече, разкази, мини по-философски. Всички може да се убедим, че комедията е може би най-трудният жанр. Най-трудният. И трябва да се работи методично в това. Какво искате да се случи, господин Тодоров, така в на вашите най-големи мечти, огряни в синкова прозрачност през следващата година, които наистина най-добрият сценарий за българското кино? Ами най-добрият сценарий за българското кино е да имаме филми в официалната селекция на големи фестивали, да стигнем все пак и до така, бих казал, възможната номинация за Оскар за чужда страна, чужда езичен филм, а българските зрители да ходят да гледат български филми, защото ние не сме по-различна индустрия, филмова индустрия от всяка една европейска индустрия. Ние сме съпоставими с Чехия, с Сърбия, с Гърция, с всички тези държави. Така че това е което искам и наистина да може цялата индустрия, всички звена от нея, именно производство, фестивали, разпространение, кинопоказ да вървят регулярно, да има предвидимост, авторите да могат да разчитат на филмовия център да се включва когато е необходимо. В този ред на мисли бих искал и да отбележа утре за един първи снимачен ден на пълнометражен дебют на един млад автор, който се казва Камен Стоянов. Така че... Да му е на добър час. Да се снимат повече филми. Това е което мечтая. И аз мечтая да се свършат вътрешните проблеми в процеса по финансиране на българското кино. Има пари. Така, айде има да пари кажем, за най-сетне тази. Има пари за всички. 30-те сребърника са дадени, така че... Важно е да се администрират, авторите да творят. Това е. Точно така. Много благодаря за това гостуване и честит празник в аванс. Деца вика, утре може по телефона да честит си го честим. Честит празник и на вас. Точно така. Благодаря от сърце за това гостуване. Ние се връщаме при Александър Гюзелев в театър 199. Шани, заповядай. Дими, ние сме вече с Боряна Йовчева, да припомня режисьор на спектакъла «Списък на всички страхотни неща». Моноспектакъл на Милко Йовчев тази вечер ще има своята премиера. Здравейте и на добър час. Благодарим. Освен това, вие сте семейство, имате 3 деца, браво на вас. И куче, както разбрах. Да, точно. Най-малкото дете е тук, зад колисите. Да. И сме в сигурните ръце, нека да кажа, на пиара на театъра Боян. Но, ако се разплаче, то ще се присъедини към нас. За сега се държи прекрасно. Та, нека да поговорим първо за спектакъла. Вие работите заедно с Милко, съпрузи отдавна, в театъра заедно, в театър реплика и всеки със своите отделни
театрални и кинопроекти. Та, откъде започва пътя на този спектакъл? Откъде започна? Ами, пътя му започна някъде около пандемията, това мътно време, което мисля, че много проекти събуди. И може би не случайно точно тогава попаднахме на този текст, защото текстът е много за надеждата и за светлината и някакси дойде в точния момент в живота ни. После имаше така дълъг път, докато го реализираме. Имаше своя живот по независими пространства. И сега вече... Премиерно тук. Да, премиерно тук. Двама британски автори, Дънкът Макмилън и Джони Донахю, четох, че те са работили за BBC, изобщо с доста така впечатляваща биография писатели. Да, всъщност Дънкън Макмилън е писателя на представлението, на пиесата, а Джони Донахю е актьора, който играе. И всъщност представлението е... Самата пиеса е написана така, че тя е много импровизационна, на такъв принцип, който е много игрови. И благодарение на това е много жива. И когато попаднах, всъщност аз попаднах на текста, си казах, че това нещо просто е толкова намилко, че трябва да го реализираме на всяка цена. Добре, а казвате за светлината, за надеждата, но все пак малко повече, какви са темите, какъв е този герой? Има да. Ли конкретен образ или влиза в различни образи? Движи се през цялото време на границата между, как да кажа, абсолютно автентичен текст. Няма граница между това кога играе и кога е актьора, т.е. Всичко е много плавно, още с влизането на публиката. Иначе темата на представлението е доста така сериозна. Става въпрос за депресията. Някакъв проблем, който е много така актуален, за съжаление, в днешно време. Автора си личи, че има лично отношение към тая тема и затова текстът, както казах, е много жив просто. Иначе представлението бих казала, че като всяка добра съвременна драматургия се движи на границата между комедията и така трагикомедията през цялото време. Така че мисля, че въпреки тежката тема, хората си тръгват много озарени. Нашите зрители ще видят и снимки от спектакла, които ни предоставиха тук от театъра. Какъв е този списък? Списък на всички страхотни неща. Тоест, героя си съставя списък, който иска да мечтае за какво? Да, това е един списък, който създава, започва да пише като дете, списък на всички неща, заради които си струва човек да живее, за да спаси майка си от тежката депресия, в която изпада. Как работите двамата като съпруг и съпруга, вие като режисьор? Това е моят дебют като режисьор, но пък ние сме много добре стиковани. Не само заради житейските обстоятелства, защото в театър реплик работим повече от 10 години заедно и се усещаме с поглед, както се казва, така че беше лесно и леко. Както казах, текстът е много, много подходящ за Милко просто и всъщност за това и се усмелих да го поставя. Заедно ли сте завършили? Не, аз съм завършила 3 години преди него. Две години. Да. Той в чий клас? Той завърши при Пламен Марков, аз при Атанас Атанасов. Добре, и след това театрално се събирате. Какво става с театър реплик? Продължава ли да съществува? Знам, че всеки... Кога? Преди 2 години май отбелязахте 10 годишнина, но всеки са по своите актьорски и житейски пътища. Да, след като направихме 8-часовия театрален сериал по престъпление и наказание, сега сме се отдали по-скоро на лични проекти в момента и на бебешки проекти също. Децата в реплика също така се увеличиха, така че в момента сме на стендбай, но в скоро време очакваме нови проекти там да реализираме. Доколкото разбрах, имате и видеоканал. Да. Може би някой от нашите... Аз не съм ви гледала, но може би някой от нашите зрители са ви гледали, ви познават каква е семейен при това. Разкажете. Да. Казва се Ние нашите и кучето. Нашите и кучето. Да, няма общо с театър и с изкуство. По-скоро е за така семейната част от нещата, за пътешествията ни. Тая година направихме около светско пътешествие с децата и така всичко е там документирано. Да. Как минава един ваш ден? Примерно днес тук дойдохте с количката, с най-малкото дете, което се казва Емил. На колко е? Годинка и 3 месеца. То един с един нямат общо дните ни. Така сме си го направили, че да ни е забавно. Милко, доколкото разбрах, е ангажиран пък тази сутрин. Да. Затова не е и с нас тук. Да, да. Очакваме да се включи малко по-късно, да дойде в театъра. Иначе, да, при нас винаги е динамично, винаги правим няколко неща едновременно, винаги държим някое дете, бебе под ръка и така действаме по задачки.
Да, така. Доколкото разбрах от пиара на театъра Боян, тази вечершния спектакъл е разпродаден като билети. Да. Можем ли да обявим следващата дата? Да, с голямо удоволствие. Каня зрителите на 25 януари от 19.30. Добре, много ви благодаря. Добър час. Тази вечер премиерно в театър 199. Ами, иди ми, вървим към финалния, приключваме, отиваме да видим какво прави Емил, майка му да си го вземе. Така че към теб. На добър част на спектакъла, прекрасни събеседници. Ами ние тук в студиото вече пеем из Грей Зора на свободата, защото сме изцяло посветени на филма за Мара Бунева Отмъстителката, който вече тръгва по кината. Режисьорка Ралица Димитрова и сценариста Тони Никола са при нас. Добре дошли. Здравейте. Много се радвам. Каква тема въобще, знаете, там Македония, моя слабост, болка и скръп, както и на всеки нормално мислещ българин. Но Ралица, Мара Бунева наистина една легенда, за която уж знаем нещо, всъщност знаем много малко, почти не може да я разпознаем. И както установихме след първата прожекция, имаше страшно много хора, наши приятели, хора интелигентни, хора, които имат достатъчно добро образование, които никога не са чували за нея. Така че беше така, предизвикателство си беше наистина. Да, защото аз тръгнах от текста на Тони Николов и моята идея беше, да, разбира се, всички знаят за нея, обаче ние ще покажем по различен начин. И в един момент се оказа, че не е достатъчно различния начин. Просто ще трябва и доста информация да бъде вкарана вътре във филма. Ами той има много информация за нея, защото това е наистина една от тези героини, герои, тук всякакви лица въжа, за които наистина и песни се пеят и какво ли не. Тя е истинско митологично създание. Така може. Но нека да кажем, може би, няколко факта, защото на утрешната дата, т.е. на 13 януари, е този изстрел на стария каменен мост край Вардар в Скопие, където тя убива прокурора Прелич, а действието пък е в отговор на репресиите срещу скопския младежки студентски кръжок. Една група будни момчета, които тогава заявяват и някакво българско самосъзнание. Акта повтаря, разбира се, Вера Засулич. Връщаме се назад в историята. Тези жени отмъстителки или жени терористки или всички тези спорове. Но когато Ралица наистина ми каза да направим филм, аз казах, той има, тъй като аз самия срещнах с Мара през един автентичен дневник, нали, на журналиста Стефан Танев, който е съсед по една случайност на улица Васил Прилов. И така си я представих тази сянка, но казвам, нямам повече. Има няколко снимки и това е. Всъщност, Ралица успя да намери още две снимки, което е много важно. Намери едната оригиналната снимка. Тя на и още Конда. Малко материал. Да, и още материал. Поробихме с архивите, но наистина всичко е заличавано. Няма. Всичко е заличавано, гроба е заличен. И тези плочи, които имаме на моста на Варда, които периодично се чупят, ще ги видите във филм, прибират ги в Благоевградския музей, нали казваш? Това специално беше в Кюстендилския, но има и на други места. Да, на други места. Да. И това е историята. Да, чуваме сега песента за нея. И това е вече точно на моста. Преди една година, точно. Какво означава днес Мара Бунева за съвременна Македония? Защото това е най-сложният въпрос, може би, от всичко. Ами, мисля, че абсолютно игнорирана. Нищо не се споменава никъде. Ние във филма имаме, освен чисто така възстановената линия, игрална, почти игрална, в която се разказва самата конкретната история на Мара Бунева. Освен това имаме много експерти. Имаме и двама македонци, които говорят. За съжаление, само с двама успяхме. Например, аз много иска да се срещна с една дама, която е популярна писателка македонска, достатъчно възрастна, която е писала за нея. Тя е героиня на нея роман. Тя даже не пожела да говори с нас предварително. Да, на мен нищо в това не ме изненадва. Когато правихме едно списание по стена на Македония, заедно с вас, той Николов участваше, нито един от македонските автори, някои тях приятели, известни писатели, никой не, всички отказаха да участват в брой за Македония. Отваряте македонската Википедия, виждате, че тя е хем революционерка, хем е обаче контроверзна, силно контроверзна, т.е. спортна фигура. И трето, което казва, тя негира, отрича някакси съзнанието, защото българите се нещо се вмъкват вътре и нищо не разбирате от това. И този разказ затова е толкова важен. Т.е. вижте, от една страна в България тя като една сянка, историческа сянка, някъде потулена там под
палажа на историята. Изниква от време на време. Сред големите фигури не е ясно. Другата страна, тя е съвършено дистанцирана, остракирана, издърпвана. И много интересно дали киното може да послужи като мост. Това е голямата задача за мен, която се гледа и от едната, и от другата страна. Но то не знам дали нещо е спасяемо в така, психологията, която властва, за съжаление, от двете страни на границата. Просто е много, много трудна е тази задача. Не знам, то изкуството, разбира се, най- като че ли е способно да лекува някои рани и да, така, да е мехлем, обаче не съм сигурен. Не знам, за мен беше много любопитна чисто психологическата линия. Защото да си представиш една млада жена по това време, през какво е минала, какво е превъзмогнала, какво е трябвало да се откаже в миналото си, както и да се откаже от цялото си бъдеще, възможно. Самоубийство истинско. Да, в името на, на една идея. И исках точно това да постигна, да покажа тези процеси, които са вървяли у нея и как, как би се тълкувал този акт. Защото ние хубаво казваме героиня, атентат, така, с много красиви думи да си сложим, но винаги има и, разбира се, другата гледна точка. Разбира се, че е терорист, че убийца. Това е криминално деяние, което би трябвало да бъде естествено наказано и добре, че е наказано. Сега няма да споменавам... Че има ли благородно убийство? Че не... Това е един голям християнски въпрос. Точно така. Няма да казвам, че какви, какви клюки ни разказаха в Македония за нея, какво се разказва, така че да се принизи абсолютно и да се смаже като личност. Така че горе-долу това сме се стремили да направим. Да разкажем една доста сложна история на една жена, която е вмъгната в една много сложна балканска история, която също се опитахме по някакъв начин, макар и бегло, да набележим във филма, защото за хора, които не са запознати наистина, да те не могат да разберат какво се случва. Ключово важното да направим контекста, така че ако гледа един швед, който няма халхабер какво се случва между Скопие и София, да слагванията по Белград Патин, да може да се ориентира в тази мътна и най-вече кървава македонска сага. И тя става понятна и аз много, всъщност така в издирванията си има един, един мемуарен текст на нейния брат Борис Бунчо, както го наричат, в който той е вплел откази от нейни писма, които не съществуват, писмата са унищожени, разбира се. И да кажа на зрителите на този филм, че всъщност когато главната героиня шие на машината и говори, всъщност това са единствените думи на Мара Бунева. Те са автентични, реални думи от, от писмата. И тя така по някакъв начин историята, те са запазени, проговаря. Да. Много интересно. Добре, той тръгва по кината филма. Надяваме се. То кои кина? Нали, дайте да кажем оттам да започнем, защото много гръмко звучи. Ето филм от Мастита тръгва по кината. Но поне да кажем, защото според мен това ще има определено зрителски интерес, поред причина. Всъщност знае се премиерата в Кинода, в което ще има още една прожекция. След това ще има прожекции в Дома на киното и в Лайко в София. И между другото, след като вчера така излезе малко повече информация за този филм, започнаха да се обаждат от страната много заинтересовани разпространители. Така. Така че надявам се, че ще има нормална съдба, да кажем така, че ще бъде видян. Ще бъде видян, но надяваме се, че ще обиколи някои фестивали, които са и български. Не знам доколко български, е фестивали за фестивалите. Има, които така се достига до публиката. Някои думи още все пак и за останалите от екипа, да кажем, че да не ги забравим, да не се почувстват обидени. Ами аз съм много щастлива, че работихме с много, много добри и не толкова известни актьори, не толкова известни лица, но някои от тях са даже непрофесионалисти, тези, които участват във филма. И съм ми много благодарна, защото в много тесен, стеснен срок снимахме много интензивно нещо, което за тях беше доста трудно. И мисля, че, че се получи определено. Какво още? Да, много съм доволна, че работихме с един млад композитор, който живее, българин, който живее, учи в Америка, живее в, в Сан-Франциско. Тео Попов, който откликна нашите идеи, направи много интересна музика. И хората, с които работим много през годините, освен оператор и продуцент Пламен Герасимов, с звукарите, които са прекрасни и направиха един чудесен звук в този филм. Александър Симеонов, Мариана Вълканова.
Ой, сигурно ще пропусна някого, но нищо, не е възможно. Нали казахте Мариана Вълкамова, най-доброто какво в крайна сметка. Ами Тони, от тук нататък време е за Менче Кърничева да подготвяме сценария. Тя да присъства във филма. Тя присъства във филма, но всъщност забележете колко различни са съдбите на тези две жени. Менче Кърничева, която прави две години по-рано изстрел в Бург театър, но живее ни дълги години в своя един дом в Рим, а Мара Бунева, която свършва самоубийство. И просто някакси историята завечава. Но документалното кино е голям шанс да четем историята, защото точно всъщност така. Няма други източници. За нея малко е писано. За нея малко е писано, за тях и въобще тук е една голяма възможност да познаваме малко по-добре пък собствената си история и да я разказваме на доброжелателни или недоброжелателни пък съседи. Пък някой ден на къщата на Васил Прилов едно, където тя е живяла и била поне малко обичана, е от тук, щастлива, да. Може би ще се появи някаква плоча, някакъв възпоминателен знак. Еми ще се появи, разбира се. Това дали ще оправи цялостното ни отношение към историята е съвсем друг въпрос. Поздравление за вашата работа и на добър час на филма. Благодаря. В следващите минути ви срещаме с преводача Крум Крумов, който превежда на български език голяма част от произведенията на полската писателка Олга Токарчук. Последната книга, която превежда, е Анна Ин в гробницата на света. За мен това да бъда преводач винаги е било мисия търсена, мисия такава, която винаги изплува на повърхността, защото каквото и да съм правил в живота си като работа, като занятие, винаги съм слагал превода на първо място. И така е сега, няма как да бъде по друг начин, защото когато човек превежда книга и висока литература, няма как да избере нещо друго да бъде на преден план. Просто естествено се получава така, че приоритизирам винаги превода. Не е доста така дестилиран текст, мога да кажа. Много изключително силен текст, който по никакъв начин не може да бъде променен, въпреки че той се отличава с един много особен и силен ритъм, който всъщност аз ние като екип търсихме докато се случваше книгата. Дори посегнахме към един такъв прием, който се оказа много успешен, а именно редактирайки, разбира се, онлайн, по съчение на обстоятелствата, ние изчетохме цялата книга на глас. И ритъма, който тук е много особен, мисля, че благодарение на това се получи. При нея няма никаква полза, няма никаква превзетост. Тя такава каквато е като човек, такава и като писател. Така че напълно един естествен начин, енциклопедичен начин написане също така. И тази дълбока чувствителност и състрадателност, която бие от нея, изкриви от нея също така и в личен разговор, така и в литературата. Но аз много се радвам, че попаднах на Олга Токарчук и мога така да кажа да се развихра и да не съм ограничаван нито от стила, нито от вярванията на автора, нито от нещо, което той самия налага. Защото Олга Токарчук нищо не налага. Тя няма, при нея няма елитарност, при нея няма его. Просто тя самата е литература, при нея нещата плуват. Аз трябваше да намеря в себе си някакви пътеки и други различни от това, което съм намирал до момента, за да се получи превода. Понеже тази книга е толкова абстрактна, че ако човек не отвори наистина ума си и сърцето си, няма как да се получи превода. Просто няма как. Няма да кажа, че съм се ядосвал в началото, искал съм да свърши и да я захвърля, не съм разбирал и така нататък, но в един момент нещо се получава. Самия факт, че хората четат и през този текст, разбира се, някой казва някоя дума или момент от книгата, за който аз си спомням и просто по този начин се става връзката. Всъщност, тук чувствителността е задължително условие. Аз мисля, че ако човек няма поне малко, няма как да чете Олга Токарчук.
както ви обещахме в началото, петък е ден за киноанализи. Благой Иванов и Димитър Дринов са ни подготвили една селекция за филми по оригинални сценарии, които предстоят за 2024 година. Добре дошли им, казвам, разбира се, на първо място. Но преди да започнем нашия разговор, утре е празника на българското кино, 13-ти. Вие как ще го отпразнувате? Нещо смешно ви не мога да разбера. Нали за обрялото или хубаво или нищо. Шегуваме се. Ще изтием по едно за здравето. Наистина ние, както всички българи, желаем да виждаме по-хубави филми. Народната кинематография, е, че шегата на страна, наистина ще изпием по едно за здравето. Ще отида на спиритуалист. Ще отида на спиритуалист, ще призова душата на старото българско кино и ще се опитаме да я вселим в новото, за да мога да стане нещо от това кино. Знаете много добре, че не го обичаме. Много добър подвеждаш въпрос. Благодаря. За което... Винаги може да разчита. Това в старото българско кино. Не знам кое в името на народа ли имате преди. Но все едно няма. Или мечтатели. Нещо за партизани. Аз знам, че ви е слабост. Също Джеси Джеймс. Разбира се, Рангел Чаро винаги е прекрасен, невероятен пример. Много, ние всъщност наистина много харесваме Рангел Чаро в шегата на страна. Как не? Но истината е, че сега като обявихте оригинални сценарии за 2024, това са филми, които не са непременно по оригинални сценарии, някои са адаптации на книги и така, но нито един от тези филми не е част от някакъв установен франчайз. Ние минали път си говорихме за филми, които предстоят, които са част от поредици или са продължения, или са ремейкове. Оригинален в смисъл на оригинална идея, защото да. Сме оглупяни, да го кажа, по-меко от това, което се случва в световните киносюжети. Не експлоатиран на този етап заглави и ще започнем с един филм, който се казва Мегалополис или поне така е заглавието на английски Мегаполис. И това не е би... фамилия на гръцки милиардер, примерно. Мегалополис. Макар, че може би Копола, Франсис Форд Копола е имал нужда от той някой милиардер, за да може да направи филма. Всъщност той до голяма степен спонсорира сам проекта. Това, което виждаме са неофициални кадри от имашната площадка, папарашки кадри. Бориорски, да. И това е всъщност важното да уточним, че за този филм все още няма нищо официално като маркетингови материали, няма нито постер, нито publicity stills, така наречените трейлър все още няма, но последните новини са, че може би все пак този филм може би ще получи някаква премиера тази година. Това е филм, който Копола иска да направи още в началото на 80-те. Още от тогава говори за него и 20, 30, 40 години вече не може, даже се твърди, че част от неговите филми през 90-те, и то някои от най-лошите му филми, той ги е направил като компромис, само и за да може да си изплати дълговете, да излезе на чисто и в един момент да успее да спонсорира този проект. За някой от тях няма да му простя. За някой от тях, за Джак, например, никой не би трябвало да прости. Но не, Копола е ясно, че не е правил качествено кино от Дракула насам, като и Дракула не е някакъв шедьовър, просто е приличен филм. Да. Този може и да е завръщане към епоса, мащаба и амбицията на Апокалипсис сега и се твърди, че всъщност е имал много проблеми цялата продукция. Той е дал пари от собствения си джоб, но няма да е Апокалипсис сега, сигурни сме. Да, за проблематичността на продукцията. Ами да, продал си голяма част от винената империя. Той има огромна винена империя, за да може да го финансира. И за мен аналогията по-скоро скача към едно от сърце, не към Апокалипсис сега, защото Апокалипсис сега е шедьор, а едно от сърце е емблемата на неговия така творчески провал през онези години, когато създават Зои Торп, както се произнаше студиото му, където събира талантите да правят филмите извън системата и който в крайна сметка го потапя в тази финансова криза, която не излиза в крайна сметка благодарение на киното, на други дейности. И сега се връщаме към това нещо отново така. На мен ми звучи като експериментален филм. С такива мащаби, човек. Такива мащаби и големите студия не наливат пари за подобни проекти, оригинални. Не знам, стискам палци наистина в този човек на тази преклонна възраст, на този абсолютен киногений, да е останало нещо в него, с което може да комуникира със съвременната публика и да ни даде един последен така апотеоз, Лебедова песен на тази велика кариера. Ще има ли по-щастливи хора от кинофеновете? Аз съм наистина песимист, обаче се радвам, че той го е направил това, защото за разлика от хора като Джордж Лукас, които са угоени от своя успех, но те спират да се развиват като кина G още през 70-те. А те са връзници, те са от едно и също поколение, и да, и съща среда, и най-съща творческа клика 70-тарска. Копола, макар да е правил
провали след провали. Да, той продължава да опитва и аз се радвам, че този проект ще се случи. Но наистина не съм оптимист, че ще е задоволителен и все пак е хубаво, че ще го има. И да скочим към един филм, който излиза сега. Всъщност премиерата му беше вчера в гръцката Кром, тема оставяме. Гръцката тема оставяме, макар че сега това, за което си говорим, пак може да е нещо като гръцка драма. Момичето на Милър, един филм, който в последния момент решихме да включим, защото той вчера имаше премиера в фестивала в Палм Спрингс с Мартин Фриман и Джена Ортега, която е много тренди в момента. Филм, който разказва историята на един преподавател, който дава задача по творческо писане на своя ученичка, студентка. И това оттам насетне започва да ескалира. Знам ги аз тия задачи. Да, да, точно така. Много е много любопитна история. Изучено явление. Ескалират в някакви много неплатонически отношения техните комуникация. Не знам точно какво да очаквам, освен че трейлъра ми изглежда по-скоро любопитно и се надявам врътката тук да е достатъчно интересна, за да не попадне този филм в тези наистина писани ни вече наративи на добро и лошо и черно и бяло. Иска ми се да им по-сив филм. Любопитен изглежда и ще тръгне по българските кина. От 26-ти ще може да го видим на голям екран. Това е един от любимите сюжети на Уди Алън, между другото, само да кажа. Точно той така. В живота го спазва, но няма да влизаме в тия работа. Уди Алън вкараше доста хумор в тази история. От трейлера да си личи тук да е много смешно. Но наистина това е заради тези двама актьори, аз бих отишъл да гледам. Имах шеги свързани с писатели, ама ги изхъбих по време на коледните празници, затова викам да продължа. Добре. По адрес на Благойна. Да, досетих се. За някой може да не е гледал. Писатели в кавички, нали? Или как? Да, не знам. Аз мога да ви дам идеи, не се безпокойте. Сигурен съм. Моето доброта е известна. Но да, прекрасни актьори, сега да видим. Това изглежда любопитно. Отдавна сме имали качествена психологическа драма с сексуални такива елементи, които да проникват. Дано това е такъв. Но една потенциално качествена психологическа драма с сексуални елементи е Претендентите. Мисля, че така ще бъде преведен новия филм на Лука Гладанино, който е с участието на прелестната Зендея. За момент щях да избравя името, защото като е види човек Зендея и си избравя името. Всъщност и нейното име съответно. The Challengers, филм на Лука Гладанино, вероятно сега ще видим кадри от него. Да, и аз искам Зендея да си гледам. Младежка, не бих казал точно младежка, юношеска драма с спортни елементи, в която всъщност се е разкрит един любовен триъгълник. Аз не съм чел много за филма, защото обичам такъв тип неща. По-малко да знам за тях, когато отивам да ги гледам, но все пак гледах трейлера, изглежда любопитно и доколкото знам, сценаристът на филма е женен за Селин Сун, която направи Past Lives, което е интересна тривия. И музиката е... Моля на карта да си го разчертава. Аз мятам, че това е важно, защото ако сте гледали Past Lives, той е биографичен и всъщност нейният мъж присъства там под формата на мъжа на главната героиня. Така че по някакъв начин го познаваме този човек чрез Past Lives. За мен това е много интересна тривия. Няма значение. Но музиката на този филм вероятно ще е на Трент Резнър и Атика с Рос, която също още е една причина да го гледаме. Тя тук е разкъсна между двама млади господа. Направо е като и твоята майка много, също. Много тревожно. Ти каза Уди Алън. Много неморални задачи, моля ви се. Този трейлър ми прилича на Уди Алън. Отново той обича любовни триъгълници. Имаме спорт. Да. Даже и в този спорт е работил. Един от най-добрите му времени филми е работил. Гладанино за мен е един от така най-добрите живи режисьори. Не всичките му филми са шедьоври, но филми като Назовиме с твоето име, Призовиме с твоето име. Прекрасен изключителен филм. Дълбок наблюдение за порастването, за любовта. Смятам, че този филм може да ни даде нещо повече от тази повърхност на закачка, която виждаме в трейлера, класическия любовен триъгълник. Може да ни даде качествена истинска драма, която друг път го е правил. Напълно е възможно Зендея в края на тази година да бъде номинирана в категорията мултитаскинг, като гледам какви неща се случват в този филм. Вие бихте и дал творческа задача, по принцип. Бих дал много задачи на нея. Истината е, че сега от тук може ако Дринов няма да добави нещо. Не само исках да кажа, забравих му името, ама все пак ще го спомня, момчето от Уесайска история, един от главните герои. Според мен е страхотно така попадение беше в Уесайска история. И аз лично нямам търпение да го видим в по-голяма роля, защото сега последните години се е в малки, тук ще го видим в една от главните роли. Не, изключително интересно изглежда това като сюжетна линия. Само Гладанино трябва да е достатъчно и така известно име да ви привлече. Освен това, другото много любопитно нещо. Тази година Гладанино има втори филм, който се пече, почти го опекал. А и той е адаптация по Уилям Бърълс и нямам търпение за него с Даниел Крейг един филм. Но така да е, Куир се казва. Годината вероятно ще е силна за Гладанино.
Никола Данино. И може би ще е силна година за Адам Сандлър. Айде, да, да видим. Значи, целият предразсъдък, който е преобладаващо заслужен към Адам Сандлър, защото ние знаем, че когато гледаме филми на Адам Сандлър, трябва да извадим съдържанието на черната си кутия, да го оставим някъде встрани. Обаче Адам Сандлър всъщност се доказва, че може да се изявява много добре в сериозни филми, дори те да са понякога и с комични мотиви, както беше Punch Drunk Love на Пол Томас Андерсън и както, разбира се, един сравнително скорошен филм, нешлифовани скъпоценности, ужас. Uncut Gems, знам го на английски, няма значение. Uncut Gems беше наистина един от най-добрите филми за своята година и смятам, че това е най-добрата роля на Адам Сандлър. И сега той играе в един космически филм, който ми избяга заглавието, да не усеща се, как се кажеш. Spaceman, точно така. Интересното на филма Spaceman е, че това е космически филм, фантастика. Кадрите, които ще видим, са много кратки, няма все още пълен трейлър. Филма ще излезе в стриминг платформите през март. Кое обаче за мен прави този филм потенциално специален? Стакабо. Един много готин швед. Е най-големия. Да, ние сме си говорили след за Чернобил, за Йохан. Е... Да, Стакабо режисира Чернобил. Това изречение не му повярвам, че съществува, но е абсолютно легитимно изречение. Йохан Ренк се казва, той е швед, мултиталантлив, наистина страхотен. И той е режисьор на този филм. Това за мен е достатъчно. Има големи очаквания вече, именно, значи, да, този филм дори се Адам Сандлър. Още тук се вижда атмосферата, която е нещо уникално, според мен. И имаме обещание за наистина така психологически ужас, нека да го кажем, екзистенциален ужас по-скоро, защото това е главният герой, се оказва сам запратен на светлини години от всякъде, от нищото. Нещо като Странджа Сакар, и, така изглежда. Да, да, единствената му компания е гласа на някакво извънземно от миналото, така е представено в интернет. Тоест имаме един разговор, може би е с себе си, може би е с човешкото, може би е бъдещето ни, не се знае, но наистина имаме база за сериозен екзистенциализъм и с атмосфера фантастична. Може какви сложни думи. Много сложни. Но като казва екзистенциализъм, като говори за екзистенциализъм, се сещам за един филм, който се казва Да пробудим мъртвите, Handling the Undead, който е копродукция на Швеция и на Норвегия. Значи да, Да пробудим мъртвите, също са добър преход и полина Стакабо, точно така. Освен това, Да пробудим мъртвите е филм, който Handling the Undead е. Да, това е всъщност. Е филм, който е адаптация по Йон Линквист, един писател, който аз много харесвам. Книгата е излизала на български, е много приятна, вътре има цитати от Брайан Уорнър, което за мен е винаги плюс. И това, което е интересно в този филм, е, че той много напомня на Гробища за домашни любимци, чисто и тематично, и жанрово, защото показва темата за възкръсването на мъртвите и за това да прибереш вкъщи близките си, които вече не са това, което са били, но ти не можеш да се разделиш с тях. Обикновено, като са мъртви, е така. Обаче тези мърдат, което създава допълнителни проблеми. Честно казвам, филма изглежда като нещо, което има потенциал дори да е по-интересно от книгата, защото книгата беше добра, но не беше толкова добра, колкото поканиме да вляза. И една друга любопитна подробност. Рената Рейнсве и Андерс Ли са актьори, които участват в един филм The Worst Person in the World на Йоаким Триер. И те са много, много добри актьори, които много харесваме с Дринов. И те и двамата участват и в този филм. Така че това е още една добра причина да видим тази двойка от един много добър филм на Йоаким Триер в нов по-различен филм, разбира се. Йоаким Триер е прекрасен. Който, между другото, филм, за който говорим, ще се появи в Sundance, в Salt Lake City, ще дебютира на щата Юта в Sundance фестивала, което също е индикация, че може би ще е по-качествен от обичайното, когато става дума за жанрово кино. Аз съм по-скоро оптимист за този филм. Мисля, че когато качествени шведски имена правят жанрово кино, много рядко може да останем разочаровани. На мен този филм атмосферно много ми напомня на Покани ме да вляза, който, нали, Бобо е спомена. Покани ме да вляза беше филм за вампир, обаче нямаше нищо общо с вампирите, за съвсем друго нещо. Okay. Тук, както така се рекламира филма за неумрели, за зомбита, няма да е класически зомби филм, който също, нали, носят доста послания. Съвсем друга, споменахме вече, екзистенциална криза, шока от това да се върнат твои любими, дали са същите, дали са не, взаимоотношения. Божава превензията на скандинавското чино, то е близко до самата. Ще убийствам това, според мен, е във всеки един смисъл на думата. Определено има защо да го чакаме този филм. Не толкова оптимистично съм настроен към следващия, Гражданска война, Civil War. Въпреки че много харесвам Алекс Гарланд, който е режисьор и сценарист на Гражданска война, това е очевидно филм, който разказва една хипотетична гражданска война в територията на Америка. И макар да
изглежда визуално окей, но те тия неща да ги хвалиш, че изглеждат визуално окей, вече не е сериозно, защото то е ясно, че трябва да изглеждат по този начин. Въпросът е какво се случва на драматургично ниво, защото когато гледаш трейлера на този филм, той изглежда развлекателен и бомбастичен, и зрелищен, и драматичен освен това, но аз имам един проблем потенциален с това, че този филм вероятно ще сатиризира този ескалиращ конфликт на максималисти в щатите ляво и дясно. И естествено, че ако го покаже това нещо, потенциално може би ще го покаже в черно-бели окраски, което за мен тотално ме губи като зрител. Това, разбира се, само спекулация, което казвам, може и да не съм прав. Много ми се иска този филм да покаже всъщност колко е сложна темата за политическите пристрастия и за това колко много всички са се нежили един срещу друг и са се, как да го кажа, всеки се отелил в някакъв лагер и много мрази другия лагер. И то той е като при нас, какво това е разлика? Това е ясно, че е повсеместно, но при една потенциално гражданска война, кой ще е злодея? Левите или десните? Аз бих заложил, че и едните и другите могат да са потенциални злодеи. Докато трейлера показва сякаш милитаризма повече като нещо, което е строго дясно, то не че не е, но ми изглежда сравнително елементарен на ниво послание, дано да греша пак. Но Джеси Плеймас как играе? Реднек, военен, който мрази цветнокожи, просто е удоволствие. Алекс Гарланд ни даде един от най-добрите фантастични филми последните, не знам колко. Не знам, мен прилича като филм на Роланд Емерих, така на първи поглед. Не знам, може да бъркам тотално. Може би да. Аз няма какво да добавя. Вярвам все още в Алекс Гарланд. Харесва ми последния му филм, който никой друг не хареса, Мъже. Но тук в една от ролите е главният актьор от Наркос. Мойра му беше фамилията. За мен това е негово изпълнение. Аз го знам като стих. Мойра, Борис Кършен, злак. В Наркос този човек прави извънземно превъплощение. Аз от тогава не съм имал възможност да го гледам в други филми и нямам търпение да го видя в нещо по-така комерциално и различно. Въобще, като го видиш, не можеш да го познаеш, че е човек от Наркос. Ескобар Пабло. Според мен това ще гледаемо за главен. То ще е силно гледаемо, но в момента, в който видиш Джеси Племънс като реднек, който мрази черните, просто изглежда елементарно. Иначе да, сигурно ще е развлекателен. Другото, което обаче изглежда... Out of Darkness изглежда любопитно, защото Out of Darkness разказва една история от палеолита преди 50 000 години. По вашите теми. Точно нашите теми. Пра историята, когато бяхме древни и по-малко прогресивни. По-фусили така бяхме. Камелости. Ние сме живи в Камелости с Димитър Динов. Родом точно някъде по времето на палеолита. Всъщност това е филм, който показва точно този момент, в който човечеството демонстрира се някакъв бум в произвеждане на артефакти и в някакъв скок в цивилизационно отношение. И всъщност филма е с измислен език, който е специално създаден чрез лингвисти, показва историята на древни човеци, но все пак човеци, които са от каменната епоха и които се изправят срещу някакво същество, което ги напада, което винаги почва дали леко така да те кара да си подозрителен към крайния резултат, но изглежда много автентичен спрямо епохата, в която е ситуиран, което за мен е плюс. Разбира се, това не трябва да бъде документален филм. 100% ще има своеволие и трябва да ги има, когато създаваш художествено произведение. Просто се надявам това нещо, с което ги дебне, нали, което е да не се окаче нещо елементарно, по-скоро би било интересно, ако има някаква врътка и направи филма интересен на сценарно ниво, не само на ниво визия. Чисто визуално изглежда прекрасно. Мен ми харесва, че убира екшена в голяма степен и създава такова на усещане за повече психология, отколкото е. Харесва ми, че мистерията не се разкрива. Не знаем всъщност какво ги преследва. Може да е някой друг по-развит човек или може да е животно, може много неща. Тоест, за мен този филм ни дава така един мегдан за нещо интересно в жанрово отношение, което не е традиционната екшения Адам Драйвер да трепе динозаври и кой лит? Имаше няколко опита такива, които са в пълста среда. Голямо животно хапе местните. Потенциално такъв подобен сюжета на 13-я войн, но повече на книгата, отколкото на филма. 13-я войн е много хубава книга, един гледаем филм. Да, няма да е Quest of Fire на Жан-Жак Ано, който за мен е шедьовър. Ще бъде някаква смесица с жанра. Имаме ли за време? Имаме. Добре, един филм, който е... Мегдан, както ми казва Синдерин. The Settlers или Колонизаторите. Да. Всъщност е филм ко-продукция на много държави, едната от които е Чили, другата Аржентина, и въобще изглежда пак като нещо, което ще се опита да постигне автентизъм с пресъздаване на среда и съответна култура. Другото, което е интересно, е, че този филм вече имаше премиера. Това е предстоящ филм, но е предстоящ за широко разпространение. Всъщност той още в Кан имаше премиера.
След това още няколко фестивала. Тепърва ще тръгне в широко разпространение по света. У нас кой знае, може би. И се води нещо като ревизионистичен дринов. Как може да се може тия думи днес направо? Този филм прави творческа и концептуална ревизия на уестърна. И всъщност е нещо, което изглежда по-обрано и по-психологическо, което ние предпочитаме, когато става дума за уестърни. Един жанр, който е ужасно изхабен, но може чрез такива филми да се възкреси си поне за кратко. Просто изглежда нещо любопитно, което решихме да включим. Показва, че този жанр никога няма да се изхъби, защото да, може да бъде в поставен хармония, в, да. В всякаква среда. В случая в Чили, не знам, споменали за предложението на Оскар тяхното. Може... Не съм споменал за това. Аз ще ви питаш дали съм споменал, че Чили участват в филма, участват. Не. Това е тяхното предложение за Оскар тази година. Има големи надежди. За мен визуално изглежда пример как визуалната така стилистика е в подкрепа на драматургията. Очевидно има момента с поголовното избиване на другия и на по-непознати или по-ненапреднали цивилизации, но атмосферата и по-различния поглед го прави нещо специално. Буквално 10 секунди нямаме вече Blossom Shanghai. Shanghai Blossoms, да, Blossom Shanghai. Нов проект на великия поета на киното Wong Kar-wai. Нещо, което е, доколкото разбираме, сериал от 30 епизода, което вероятно дори ще бъде обединено в един филм, ще бъде премонтирано. Няма все още премиерна дата, очакваме го с нетърпение. Просто всичко на Wong Kar-wai има защо да се чака с нетърпение. Аз съм огромен почитател, така че... Ами, изчерпахме всичко, колкото и да е невероятно. Поздравление за прекрасната и много интересна селекция в най-различни посоки. Така завършва днешната ни среща, пък и цялата седмица. Живот и здраве, ще се видим понеделник.